Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Здравейте, Адриан Петросов. Живо, здраво. Добър ден, заповед. Няма ли да почнем или вие ще почнем? Вие почвайте. Първо, много е важно да се знае и да уточним следното нещо. Ние не сме тук, за да защитаваме корпоративни, частни интереси, лицензии и не ни интересува закона за хазарт. Това, което нас не интересува, е единствено и само какво се случва с Левски. Какви са вашите виждания и как ще я караме от тук нататък. Защото има напрежение сред хората, те задават въпроси и ние като техни представители трябва да им дадем някакъв отговор. Воден съм от следната теза. В последните години е ясно, че без намесата на държавата не се получават нещата. Какво имам предвид? Странен е начинът, по който се прехвърля собствеността от едни хора на други хора и това ни кара да мислим, че този модел не може да продължава по този начин и че съответно има от някъде се дърпат конците. Най-грубо казвам, без да вменявам отговорност персонално на когото и да било. За нас е важно да ни кажете какво смятате по този въпрос, как ги виждате вие нещата и така. Тук е трудно да се определи кой е по-голям фен на Левски. Не спорим по този въпрос. От мене и от вас. Всичките сме много големи фенове на Левски и всичките сме болни господин. Съм сигурен, че съм ходил на повече мачове, отколко вие всички заедно. През години. Горе долу сме връзници. Тега ли? Така че, това са две различни срещи. Две различни теми. И понеже вие ги обвързахте в една, затова е толкова голям интерес към тази среща, която аз провеждам с всички, които до сега са искали да се видят по една или друга тема. Футболният клуб Левски е нещо, което го има, ще го има и пак ще го има. Това е нашата теза. И ако вие искате да го има този футболен клуб в вида, в който вие си го представяте, акциите трябва да си при вас и да си държите управлението на клуба. Така както и Барселона, и Реал, публиката или феновете имат важна роля. Толкова по модел. Деца вика, ние като изпълнителна власт дори не можем и да ви отговорим публично на този въпрос. Но вие, пак казвам, обвързахте с няколко срещи с вашия председател в момента или собственик Бошков днешната среща. Затова ще почна с нея. След като се направи проверка от финансовата инспекция, има юрист от вас, ще го да погледна, този доклад идва при мен. Това е доклад. И тук е на 8-ма страница, мисля, че беше. За да не го записват, кой е най-грамотен от вас? Ето, мога да си го прочетете. Това нещо го сезираме и даваме на прокуратурата. Къде е Левски в цялата работа? И вие се срещате, излизате, обяснявате, плашите ме с бунтове. Не плашите ме с бунтове. Какво искате ние да направим? Не. Нека да бъде... Този доклад да го скрием. Не мога да го скрием. Утре ще дойде прокурор, ще ме пита, що сме го скрием. Мога да го скрием. Сигурност ние не искаме това... по договор. Ако това, пак казвам, защото са го писали хора, те си носят отговорност накрая със своя подпис и печат. И аз съм длъжен да вярвам на тази институция. Ако това, което пише тук е... Може да проблема какво пише? На какво страница? Това ти го целя. Може и да уточним нещо. Не плашим бунтове, аз казвам, че са настроените на хората. Не, така излиза. И казахме хиляда пъти, че няма да излизаме и да се бунтуваме и да правим каквото и да било по улицата в защита на корпоративни интереси. Това нещо, което нас не интересува е Левски.
какво е виждането на държавата за Левски. Ние знаем много добре, че Левски е акционерно дружество и по смисъла на закона там си има някакви собственици и така нататък.